Kill Issue, епизод 8. Patch Notes април 2026. Бойко Борисов е нърфнат с 40%. Мамка му. Добре, харесаме. Да. Never disappoint с интрото. Той трябва да не е трейдмарка на подкаста. Хората връзат за интрото и после излизат просто. Горе-долу това е в момента. Така че благодарим за слушането. Лека седмица. До следващата седмица. Така, здравейте отново. Имахме една малка пауза от една седмица без епизод. Това беше защото ходихме да гласуваме. Цяла седмица подготвяхме. Моля? Нищо. Ние не проявяваме политическите си интереси в този подкаст. За да се случи това, ще трябва да получим една конкретна сума по e-конт, примерно. Свържете с нас по имейл. Не, реално, да. Миналата седмица нямахме епизод, обаче за това сега сме подготвили малко новини от гейминг пространството отново за месец април. В интерес наистина тема не малко неща, които са случили. Да. Този месец беше някак много стакт. Аз даже в началото не очаквах, ама наистина, особено сега към края на месеца е много топ power bottom този месец. Има го, да. Обаче нещо, което аз най-малко очаквах да чуя е анонсмента на Bloodborne аниме. True, да. Което, да, смисъл, дойде out of nowhere, as always. Брат, то всичко Bloodborne, което е официално нещо, мисля, че out of nowhere, защото не знам. Има чувство, че ако имаш нещо... Не знам как не е ликнато, между другото, чак ми беше стана интересно. И не знам как се чувствам за тази новата вълна от филми. От FromSoft произведения на изкуството, които не са игри. Значи само да вметнем за анонсмента и после ще отидем в останалите FromSoft адаптейшени. Анонснаха, че Bloodborne ще получи Rated R филм, аниме филм, който ще бъде копродюснат от ютубърът Jacksepticeye, което аз съм файн със той да участва в това нещо, защото доколко знам, наистина е много голям фен на Bloodborne и му е любимата игра ever. Тъй, че като взимат ютубър, поне да взимат някой, който е фен реално. Да, съгласен съм. Аз изглежда като добър избор и той аз забрах гледал клипчето, пусна като излезе анонсмента. И беше казал, че това е нещо, което може би от май 2 години нещо сорта се опитват да направят. И явно най-сетне е станало, което е готвено. И изглеждаш доста пъмпт човека, че ще се занимава с това нещо, тъй че ще е да. Сигурен съм, че ще е добре откъм. Много ми е интересно, обаче и той е също и с Elden Ring филма. Много ми е интересно. Spoiler alert. Не, няма Elden Ring филм, аз колко казах. Да, спойлер, има Elden Ring филм, който... Мачаето ти, този месец ли го казаха, бе, човек? Няма Не, отдавна го анонснаха, ама сега ме анонснаха само каста. Да, true. Който аз даже не помня, ама няма значение. Смисъл. Да, ще стигнем там. Много ми е интересно на какво ще разчитат в тези адаптации, защото всички, които са ги играли тези игри, знаят, че така историята е меко казано криптична в повече случаи. И може би просто ще... Комбат също е някакси странно. Не знам, честно казано, не знам. Той ще е първото... Не знам, някакси е първото нещо, което излиза... И също така, извинявам се, има и Sekiro аниме, което също се прави. Аниме, да, аз ще кажа. Да, и така от 0 до... с всяко IP по нещо. Те, че много е интересно как се справят. Да, реално за Bloodborne анимето мисля, че не знам абсолютно нищо, освен, нали, че Jacksepticeye участва в продъкшена. И май това е смисъл, Sony май правят филма, което да е смисъл. Те държат IP-то. Да. Но да, нищо друго не знаем. Let's see. Нещо, което с Bloodborne, реално трите IP-та, които сега ще получават някакъв адаптейшн са Bloodborne, Elden Ring и Sekiro. Sekiro е най-straightforward с историята. И реално виждам как може да стане, нали, на някакво аниме или на някакъв адаптейшн. Elden Ring също има не е толкова завъртяна историята и толкова криптична, колкото в Dark Souls. Пак е много трудно да достигнеш до сторито. Обаче има пак някакъв плотлайн. И виждам, че и там може да стане филм. Обаче за Bloodborne... Да, интересно ще е. Тя и там историята не е толкова забъркана, брат. Абсурд. Има само 10 генерации хънтери, които се ловят едни други. Да.
А вера ти Герман иска да те изтръска, е готово. Is life. Дали Final Boss ще е Герман или ще има... Final Boss на анимето, ли? Да. Не знам. Или ще влязат в DLC-то. Може да влязат в DLC-то. Ме е интересно Elden Ring филма, дали някой дали ще има dodge ролове просто. Хората дали ще dodge ролват на рандъм. Не знам, че много ми е мим, аз наистина не мога да се представя с Elden Ring, какво ще правят, брат. Как? Нямам идея. Сменяме на следващата новина. Elden Ring филма, което е игрален филм. Имаме релиз дейт. 3 март 2028. Филма ще бъде сниман на IMAX. Я завъртя. Вече финален. Аз че е само март. Не, мисля, че видях, че има и релиз дейт с потвърждение, че ще го снимат на IMAX. Да, 3 март. 3 март, тази дата не е случайна, аз само ти ще кажа. Добре, каза го вече. Каза го. Да, 3 март 2028. След национален празник, let's go. Игрален филм от режисьора на 28 Days, Years, Weeks, Later, не знам, този целият франчайз, как се казва. И да, ще бъде релиснат от A24. Доста... Последното нещо, което бих си направил менталната връзка в главата е A24 Pictures с Elden Ring, but... Мислиш ли? Всъщност, да, може би. Може би, да. Да. Всъщност, те индепендент ли са ворят технически или не? Май, да. Question mark? Да, Independent Entertainment Company. Да, ти много интересно ми преди, че нали не е задължително да е Sony, ама нали предполагаемо, че сигурно ще да бъде Sony. Нищо, че не държат IP-то, ама пак държат процент от FromSoft. Тъй, че интересен избор наистина. Да. Да, като цяло наистина гати кросоверите с FromSoft филми, анимета, тъна. Реално Sekiro анимето, то отдавна е анонснато, ама там също не съм сигурен за никакви детайли. Имаш трейлър, поне, повече от другите две, тъй че поне знаеш как ще изглежда и така нататък. Изглежда доста яко, честно казано. И към формата, че излезе тази година. Да, това е първото нещо, което ще видим, другите има време. Да, като цяло съм няма да видим Bloodborne скоро. Са Elden Ring най-вероятно ще излезе преди Bloodborne според мен. Мислиш ли? И не знам колко напред са в цялата схема. Може, нали, вече да са в продъкшн технически. Нямам идея. Може да Shadow дропне и сега, брат. Това ще с Bloodborne 2 следващия месец релиз. с Bloodborne 2, директно. С PS6. Направо 7. In Shambles. Прескачаме PS6. Директно PS7, launch title, Bloodborne 2 с Bloodborne на Physical анимето. На Physical директно, бъндъл, майко. Той ако се случи, не знам. Ще има пожар по улиците, брат. Не спираме с филмите, продължаваме с тях. След 2 седмици излиза Mortal Kombat 2 филма. Не знам, ти гледал ли си едно? Не мисля. Гледал съм единствена Mortal Kombat филм, който съм гледал е някакъв кът малък, даже не помня кой го е правил, кой не го е правил. Но със сигурност не е този новия, който е от сега. Да, той първият май за 2023-та, четвърта нещо такова. 2021, окей. Грешно помня аз. Аз малко се знах, че ще има втори, защото бях гледал, че първият имал доста смесени ревюта, но явно събрал достатъчно парче да направят втори. Мисля, са голям франчайз е Mortal Kombat, I guess. Може би няма да е много трудно да изгубиш пари, може би, ама не знам. Не мисля, че някога са славяли с уникално качество тези филми. Като си малък са кефиш, брат, Sub-Zero там, мало. Ама не знам, честно казвам, аз лично не съм много excited, ама ако е хубав, супер. Иначе... Струва ми се, че той е перфектния Airplane movie, да го гледаш. Да, той е абсолютно Airplane movie, да. Сега не мога очакваш нещо уникално, но за кеф. Наистина Airplane movie много добре го описва. Ама още един филм, брат. Да не го забравиш. Да, от другата страна влизаме с конкуренцията на Mortal Kombat 2 филма. Миналата седмица излезе трейлера на Street Fighter филма, което пак е... Си гледа го трейлера? Да, между другото не изглежда никак зле. Не изглеждаше зле. Аз чаках да е доста по-зле, само като видях заглавието, но беше kinda wonky. Фарчаха някакви неща там.
Доста видеогейм муви Джейсън изглеждаш. Момоа е Бланка. Да, верно. Между другото, не знам дали го забелязат името и най-май скеф имаше в трейлъра Кен как дъня една кола. И бях, окей, това е фън. Добре, че са го вкарали. Между другото не бях се замислял. Да, с тези минигеймовете между левите, мога да чупиш колата. Да, ти що няма Mortal Kombat Challenge, брат, дали ще ги вкара този филма? Test Your Might? Test Your Might. Надале, брат, надале. Няма да. Да, като цяло от двата франчайса и двата филма по-скоро бих гледал Street Fighter-а, отколкото Mortal Kombat. Също както помня, както каза по-рано, има стар Mortal Kombat филм, обаче аз нищо, като помня старите Street Fighter филми с... Жан-Клод Ван Дам? Жан-Клод Ван Дам беше, нали, да. Вяраме Жан-Клод? В Мордор? Кой друг участваш? Имаше, да. Вале, Кайли Миноуг участва, апарентли. Тейла? Тя е Ками. What? Ми добре. Окей. Тя ще се сетих за Жан-Клод Ван Дам, верно, че те беше. Но да. Като цяло доста силен месец за анонсмент с филми за игри, I guess. Resurgence. Да, тук цялото доста силен месец за анонсменти на всичко и за релизове. Въобще, този месец беше малко слипър. Той се още е. Ама... Да. Реално, извиняй, само месеца започна реално с излизането на новия Марио филм. Ужас. Тъй, че той е задал тона. Да, той май не знам какъв е сентиментът, доколкото аз чувам, че не е най-хубавото нещо на света, ама не съм го гледал, тъй, че не мога да кажа. Да, аз не съм го гледал. Той, което четах е предимно направено за Easter егове за Nintendo фенове. Окей. И хората вече спекулират Омага, Smash филм, кога. Let me smash. Чакай, още нещо се сетих. Показаха първи снимки от Зелда филма. Верно, че и Зелда филм ще правят. Боже господи. Да. Брат, къде е? Много интересни неща изберат за филми. Смисъл, FromSoft разбирам, защото просто е, нали, Зелда не, че не е, напротив, но в смисъл, що не направят филм на Red Dead, правда? Или що сорт, което лесно би се конвертирал във филм, според мен. Между другото, Red Dead е интересно. Red Dead би било хубав филм. Знам, FromSoft която и да играм FromSoft в смисъл, обвес ще шучат, които, нали, са кефят на игра, сигурно ще да го гледат. Не знам ли ти разчитат или наистина има наистина има нещо, което си мисля, че, нали, да отидеш на кино да гледаш такъв филм, това е медиума, в който можеш да го експериенснеш най-добре. Защото някакси е много, поне за мен лично е много, игрите са такива, че не са пренасят много добре в такъв формат, ама наистина много ще се радвам да бъркам. Да, ще видим. Интересно ще е със сигурност. Чай преди да излезем от филмовата територия, да питам. Да излезем от филма. Кой ти е любимия филм по игра? Що ме застреляте с този въпрос? Аз не съм се подготвил. Не е интересно. Любимия филм по игра. Чакай, аз не мога да сетя. Дум с скалата. Майко, ужас. Маля, Дум с скалата, между другото, да. Сега забравих съществува, но сещах, че като малко бях гледал, много ме беше страх от Дум с скалата. Защото той там не беше ли, не скалата става зъл всъщност накрая, или не знам дали беше накрая, ама по едно време. Няма спомен. Ставаше много зла копеля и беше такъв бъв дюд и ходеше ги късаш там наляво надясно. Верно, малко Дум с скалата. Много лош въпрос ме задаваш, не мога да сетя за нито един слеш адекватен. Между другото, аз не знам, мисля, че няма адекватен филм. Сещам се за 100 кила ще. Не знам, защо 100 кила казах, но не сещам се за Mortal Kombat, ама там музичката просто е готина, брат, си да или някой друга файт сцена. Като малък с малкия брейнс, такъв той е много готино, нали? Ама не знам, ти имаш ли, да можем да речем малко време да помисля, ти имаш ли някакво нещо, което се сещаш? Мамка му. Вало! Реално от към филм по игри, между тази седмица гледах 2-3. Добре, значи имаш нещо. С жена ми гледахме Assassin's Creed филма, майко, пълна трагедия. Той съществува, аз даже не знаех, че съществува такова нещо. Да, с този Майкъл Фасбендър. Този филм е абсолютна трагедия и гледахме Sonic 2 и 3, които между другото не са никак зле. Да, направени са за деца, но са приятни филмчета за гледане. Аз точно това, като се замисля, като ме кажеш
видеогейм, да, брат, филм по игра и се сещам за все някакви такива неща. В смисъл Minecraft, Марио, Angry Birds, не знам, много съм объркан в живота. Borderlands, брат. Да, Prince of Persia, Resident Evil, някакво от Resident Evil има май. вярно има Prince of Има бе, Persia, да, има с филм. Джейк Гиленхал. Джейк Джиленхал, True. И Uncharted, която много обичам играта, принципно, а филма не би го пипнал с пръст, не знам що. Ти гледал ли си го филма? Не съм. Не, Страх бе. Трагичен. Точно ти ще ме развали хубавите спомени. Брат, той има, аз сега в момента гледам между другото, нали, не спомням си, че съм много начетен, обаче защо има някакви филми, които аз не знаех, че съществуват, брат. Има Monster Hunter, има Final Fantasy филми. Ко става тук? Не знам, да. Чай, аз сещам за един филм, който гледа наскоро. Майко, боже господи. Наскоро, последната една година. Until Аз? Dawn. Или... Да. Until Dawn. Until Dawn играта много я харесвам. Филма, тя играта е много филм-лайк, тъй че не знам как е филма, но предполагам е траш, защото по дефолт сигурно няма е много хубав, ама. Чай, ти гледал ли си го? Не. Аз играта не съм играл. Добре, чакай, трябва да дам отговор, дефинитив отговор. И ще дам, не знам, някой Resident Evil с Мила Йовович, те са много, аз вече не ги помня. Или, не, той ще кажа или Warcraft, ама няма да е Аз така ще кажа, моля те да я казва Warcraft. Ще кажа Warcraft. Не, няма да кажа Warcraft, не ми хареса особено много. Да, малят. Най-хубавото нещо в Warcraft филма беше, като излезе Мърлока отстрани. About Law, а? Да. Yes. Окей. Закриваме филмовия Що, виж сегмент на този колко епизод. хубав сегмент, виж. Да, наистина не съм очаквал, че имаме толкова дълъг сегмент за филми за един месец. Но да, Маля, трябва да направим епизод да дискутираме филми, брат. трябва да. Ще бъде Защото доста стане. филмиран. Ха-ха. Бадумц, наистина. Добре, ми дай да влезем тогава в какво релиза този месец. Какво релиз? Вече този месец, какво ще релизне този месец? Давай, Защото кажи ми цяло нещо. да ти кажа нещо, но? Да. Релиз на Радев кампания. Не, не се шегувам технически, ама не знам, мисля, че най-големият релиз този месец беше все още Прагмата, май. Да. Или поне най-новия релиз, такъв смисъл, нещо наистина ново. Което се справи доста добре от това, което виждам и от това, което пробвах, също така като демото, което го има още. Беше доста фън, между другото. Аз нямах никакви очаквания за тази игра, само той ще кажа. Да, аз наистина нямах никакви очаквания. Даже от това, което бях гледал, нали, по трейлери и някакви геймплей ревюове, не очаквах да се хареса толкова много. Да, наистина всички ревюта, които бях гледал, са доста позитивни. Нали, най-негативното нещо, което съм гледал за тази игра е, че е доста кратка. Нали, доста 10 на часа, обаче 10 на часа за 60 евро, нали. In comparison. Да, със сигурност е, нали, от тази гледна точка, ако просто нали гледаш часовете, да, малко може да изчакаш да я намалят, ама от към качество изглежда доста избарана. Аз от тия, което пробвах, което четах, перформансът беше доста силен. Никакви проблеми не съм имал. Раних я на 4K native с Ray Tracing и абсолютно никакви проблеми. Вървеше много добре. Трябва да те задължа като в Steam да си дропнеш спековете на компа. Да си дропна спековете в компа. Добре, спековете на компа ми са AMD Gang, брат, с 9070 XT, само с видеокарта, 5800 X3D ми е процесора и още съм на M4, да. 32 гигабайта RAM притежавам. Аз съм милионер. Абсолютен ойлер. Да, 3200. Като цяло с 100 рика, ако не мога да я рънваш на 4К, би било съмнително. А с Ray Tracing, брат? Брат, все пак. Все пак. Но не, много хубаво вървеше. Да. Наистина. И самата игра беше много фън. В смисъл, механиките бяха главната механика, която е, нали, седите едно малко момиченце на гърба и хаква роботите и ти ги стреляш. Беше много интересна. Мислех, че е много гимики. Не е толкова с гимики. Прогресивно се отключваха, нали, то демо тест кратичко ден, но прогресивно се отключваха различни топ-взети, отваря един грид, там 4 на 4 или 8 на 8, не помня колко беше голям.
и по него, нали, трябва да вървиш и се отключват различни нодове, през които можеш да минаш, които ти помагат, примерно удължават хака или стъмват опонента след като го хакнеш. Някакви такива работи прогресивно се отключват и може да си общо да правиш трейд-офи за ситуацията каквото си трябва, кои хакове искаш да обереш преди да стигнеш до финала, нали? И реално ти това нещо да правиш in real time, докато доджваш и стреляш с главния авер. Да. И дефолт байнда на това, между другото, само да кажа, дефолт байнда за цялата хак схема, аз бях много интересно как ще работи. Дефолт байнда при мене беше там страничните тъм бутоните на мишката ми. Трябваше да ги задържам и докато го задържаш, автоматично мърдаш през града и като го пуснеш, си мърдаш само има. Беше, не знам, в смисъл, много гимики може да е, но всъщност доста добре се усещаш. Да. Наистина всички ревюта, които гледах за играта са доста позитивни. Продължава да бъде в топ селинг в Steam вече 2 седмици. Да, като цяло доста добре. Като цяло Capcom май тази година... Capcom тази година гърмят наистина. Да. Взривяват парата. Да, играта е на Resident Evil Engine. Да, true. И даже има да излиза Onimusha, още не е излязла тази година, имат шанс направо още повече да затвърдят. Той гледах, нали, той малко е рано да се говори още, нали, за GOTY nomination, ама вече, нали, хората казват, нали, Capcom са вече с 2 GOTY nomination, ако, нали, с Onimusha, ако станат 3. Да, тези двата може би със сигурност. Наистина. Те така иначе мисля, че дори GTA да излезе тази година, мисля, че не влиза в... Съмнява. В това. Съмнява, тя ще излезе края на ноември. Ноември, декември, нещо такова. Да, което не влиза в прозореца за тази година, или иначе тече. People are safe, да. Не е много добре брал на Capcom. Аз принципно имам малко бив с Capcom, ама не с публишър или с игрите им, просто с някои конкретни неща, ама много се радвам, че пускаха доста солидни игри тази година. Интересно ме сега дали и от Прагмата ще направят някакво най-забърканото IP с 50 игри, 48 кросовъра, за които трябва да гледаш после 1 час рекап филм. Ами, ако се продава добре, принципно, най-вероятно ще направят поне втора, пак там нататък. Когато кажат shareholder, брат. Нали знаеш? Big money. Добре, може да минем към следващия. Не знам дали ще е по големина, но следващото ново нещо, по-скоро, което излезе, така чисто ново, така да се изразя, е Mickey Mouse 2. A.K.A. Mouse PI for Hire. Ако искаш, ще оставите да говори за нещо, защото ти така някакси имам чувство, че повече ще допадна, отколкото на мене. Тъй, че ако искаш, давай. Да, аз реално още не съм я цъкал, но е в количката ми вече. Така ли? Реално, за какво става въпрос и ти играеш с една мишка, която е частен детектив, I guess, private investigator. Yeah. И играта е изцяло черно-бяла, 2D, картуни, анимирана, малко стил Cuphead и 30-ташки анимации. Нещо, което гледах за тази игра, нали, че е доста... стилистика е доста яка, оригинална е идеята. Примерно IGN ревюто беше доста медиокър, бяха му дали 6 от 10, но това, което бях гледал, доста от хората не бяха съгласни с ревюто на IGN. Но да, реално, негативното, което гледах, нали, за играта е, нали, че играта се е изцяло FPS, нали, има някакви пъзали, но самия гън гейм и комбата става доста репетити в един момент. Да. Менто им беше главния грайп с тази игра, че визуално обвес изглежда много яко, нали, нещо различно, нещо правено на ръка, което, нали, да, винаги е плюс. Просто самия геймплей не ми изглежда толкова фан, честно казвам. Макар че цената е окей, смисъл 30 евро не е, нали, ако айде за индите е, нали, малко по-вгорната граница, ама пак е. Аз съм чувствал, че те са ги 30 евро да могат да си позволят Трой Бейкър за VA. Да, възможно. Аз между другото нямам идея колко говорене, колко диалог има в тази игра, ама не знам. Мисля, че тази игра се взимаш за вайба и то е. В смисъл, пак казвам, да, както ти каза, изглежда доста репетитив да става след някакво време, но изглежда като просто да се потопиш малко в тази детектив нуар. Такова, защото мисля, че няма твърде много други игри, които са с този стил като цяло. LA Noir. Се сещам единствено. Да, точно.
Между другото, L.A. Noire е много, според мен е най-underrated Rockstar играта. Ами, това е абсолютно възможно. Все пак е Rockstar игра. Нали, никой не се сеща за нея, като се говори за Rockstar. Или за Bully. Були не? Да. Да, Mouse PR for Hire наистина изглежда доста фън игра, доста aesthetically pleasing игра. Но да, често казвам, не очаквам някаква революция в FPS-а. По-скоро наистина бих се взел просто за вайбса. Ама га вайбвам. Да. Да, бях гледал наистина, че доста хора бяха ядосани на IGN заради ревюто им. Да, често казвам, не мога да... Даже не съм го гледал. Аз просто гледах, че му дали 6 от 10, защото играта е само aesthetics, not anything else. Ами, не знам, смисъл, аз не знам дали бих дал повече, аз не съм играл, нали, obviously, но на това, което виждам, не знам дали бих дал повече от 7, примерно, нещо сорт на тази игра. Нали, не знаеш, safe choice 7 от 10 винаги. Да, винаги 7 от 10. Ама, да, не знам. Пак като прави IGN е малко шално, брат. Аз знам, че всички дънкват IGN супер много. Аз не ще ги подкрепям, ама там много зависи кой е ревюъра. Наистина смисъл. Знам, че е компания, нали, е нормално да ги гледаш като IGN дадаха толкова на това, обаче ревюърите им според мен има много голяма разлика в качеството, защото имат, сега не мога да се сетя какви са имената, по глас ги познавам. 2-3 се сещам, които един направи ревюта на Souls игра постоянно и е много компетентен, в смисъл ревюта му наистина са хуе. И meanwhile имаш Avernet прави ревюта на Spider-Man и на Cuphead. Не, чето на Cuphead не беше от IGN, беше от нещо друго. Не, дете не може да мине туториала на Cuphead. Моля, май беше от Polygon. Аз се сещам за Spider-Man Авера. Не, после го пръснаха. То аз не се сещам. Ми беше казал там някаква простотия, не мога да сетя каква беше там. Понеже за Майлс Моралес беше конкретно, че имал какъв се слагали там, ако беше някаква простотия. Някакъв много тъп коментар беше, смисъл, тотално нерелевантен за играта е. Съответно, хората после го захапаха, ама да. Да, като наистина с гейм журнализъм е доста biased. Смисъл, тук цяло със всякакъв вид журнализъм за медиа е мега biased, нали? Обаче нещо специфично за игра е доста по-късно, отколкото с филми, защото нали с филми там пак имаш филмови, нали, филм теории и всякакви други правила за филми, докато игрите е доста Да, в смисъл не бих казал, че има някаква наука, теория за какво прави една добра игра добра. Така ли? Да. Не, технически да, ако нещо ти хареса. То да, много зависи. Дори да има, нали, са пак. Дори може да ти харесат игри, които не са, нали, най-популярните или най-избараните, смисъл, като се замисля. Имам такива, в които пак бих ревизитнал да играя, но всъщност обективно не са най-хубавата игра, която може да играеш, ама да, субективна медиа. Сега сме заговорили за не най-хубавата игра, която мога да играеш. Малко да те путна on the spot. Добре, давай. За втори път този епизод. И аз кажи мнението за Crimson Desert. Брат, мислех, че ще кажеш. Ти беше перфектно интро. Ще се го кажа секунда само. Мислех, че ще кажеш като говорим за не най-хубавата игра, която можеш да играеш. Мислех, че ще направиш един анонсмент конкретен, който беше направен днес, преди няколко часа. Assassin's Creed ли? Да. Мамка му. Макар, че в Defense то се от по-хубавите Assassin's Creed, тъй че да. Трудно. Там ще стигнем. Crimson Desert, не знам колко време да, ще трябва да го таймбоксам. 5 минути. 5 минути е много. Не, макс ти е. Добре, какво да кажа за Crimson Desert? Играх 23 часа Crimson Desert и честно казано не съм особено впечатлен. За съжаление. Исках да ми хареса тази игра. И обаче в крайна сметка не мисля, че е нещо изцяло за мене. Много забележки просто ми станаха. Всички казват, нали, след първите 80 часа става, нали, се отваря играта и става доста по-приятна.
мен всъщност първите 2-3 часа ми харесаха повече, защото тогава поне не знаеш какво те очаква още и си такъв, ти как ли ще стане по-нататък, какви ли айтеми ще има, такива неща, смисъл имаш някаква мистерия, нет, нали, те ексайтва. Тук след 20 часа мисля, че видях, нали, голяма част сравнително това, което ще видя до края на играта и не бях особено впечатлен. Много хора я харесват, файн, имам супер много хора в Steam, които вкарваха имат по 200 часа в тази игра вече. Не. Мен лично ми е много ми е плитка от към системи. Има много системи, но всичките са наистина много плитки. Красива е, визуално изглежда много хубаво. Ръни добре, обаче буквално света е за мен лично е празен. Спрямо това, особено колко е голям. Не знам, едното нещо, което не съм очаквал да играя Witcher 3 или Cyberpunk или, не знам, Insert Red Dead, примерно. Обаче, това нещо, което очаквах е, че всички казват, това е игра, в която не гледаш сторито, им просто ćеш да експлорваш. И аз бях добре, супер, значи отивам да експлорвам. И буквално след като минах в първия, втория чаптър, те мисля, че са 11. Просто бях добре, отивам да обикалям и код намеря и то. И тръгнах да обикалям и нищо не намерих. Буквално ходих на мега рандъм места. Съм накъде погледна, без да сгледам мапа, просто гледам на някъде, отивам. И нищо няма, човек. В смисъл, повечето места са празни. Селци, ако намериш празно, или ще има един вендор в него, който продава същото нещо, което продават другите 30, 40, 50 вендора в играта. За моите 20 часа, аз само ще кажа, че съм видял може би 2-3 типа енемита в цялата игра. Изключая босовете, бил съм с около 3-4 боса. Всичките бяха част от сторито. От квестове имам пред, не от сторито, от някакви квестове. Всички 90%-95% от енемита, които съм бил за 22 часа, са бандити. Това е просто има бандити. И това е. На света намираш бандити. Няма друго. Едно от нещата, което най-много ме отблъсна за тази игра, беше, че въпросният стейтмент за просто експлорвай, нали, трябва да се изгубиш света. Нещо, което аз разбрах в последствие, е, че света не е отиваш където си искаш и се биеш с рандом бос или еди какво си, както примерно, не знам, Elden Ring, ами за да отключиш нещото или дори да отключиш бос енкаунтър, трябва да имаш някакъв квест, за да направиш там. Тоест, играта е направена не да обикаляш на рандъм, ами да имаш квестове, които те водят в поинтовете, нали, Points of Interest. И така тези Points of Interest става нещо от тях. В смисъл, градовете се пълнят или там се спаунва бос, който може да се биеш или нещо от сорта. Мен и нещо супер много ме отблъсна, защото не знам, аз помислих, че просто мога да експлорвам на рандом и ще намеря нещо. Сещам се, имаше един конкретен момент, в който отидах буквално почти в края на първата огромна зона. Тя е много голяма зона, наистина. Имаш хора, които по 60-70 часа седяха само в тази зона. Отидах в покрайнините, където очаквах, тук, нали, сигурно ще са някакви по-силни енемитата. Първо, че намерих нищо. Второ, че намерих един огромен темпъл върху на една скала и се качих до най-горе, което ми отне около 10 минути. Беше точно ти, като ми беше стримвал в Discord. Не, той беше втория път, между другото. Те ли? Okay. Да. И двата пъти бяха едно и също, само ще довърша набързо. Първия път намерих един такъв някакъв буддистски темпъл стил, нагоре по една скала, качих се до най-горе, нямаше нищо, буквално нищо. Имаш хубава гледка, но нямаше абсолютно нищо, нито айтеми, нито енемита. И го гугълнах и видях, че това е някакъв point of interest за 9-ти чаптър в играта, първо нещо сорт. А това, което ти го показах на тебе, което отидах в буквално другата посока и се качих по някаква снежна планина до най-горе, за да намеря, че не мога да вляза там и да правя нищо. Това беше следващия чаптър от main story-то, от ключващото място. И после го минах. Но... Това е много странно. Хем ти обещаят, нали, full open world, просто експлорвай, в същото време, ти ще отидеш там, но ще отидеш там, когато ти кажат да отидеш там, защото иначе ако отидеш там, нищо няма да стане. Само ще си изгубил времето. Да, просто много, буквално, ако мога да опиша тази игра, е синглплеер ММО. Всички системи, ако си някой е играл корейско ММО, си играеш корейско ММО, само че не е ММО. Ужасно много системи, може да грандиш, когато си пожелаеш. Всяка система, която съществува, не мога да се сети, че има, обаче
някак си просто играта за мен лично, усещаш се като тек демо. В смисъл, красива, на визия, но просто недостатъчно core геймплей лупа, просто не ми хареса. Не знам, в смисъл, пак кам разбирам, що хората я харесват, но за мен не е от Open World не беше хубав. Да, само ще завърша с това, за да не продължавам повече за Crimson Desert, че наистина много се надявах да ми хареса. Има яд, че не ми хареса играта. И девелоперите, нищо лошо за тях, апдейтват супер много бързо, тъй че се надявам след някакво време да тези неща да се подобрят, но да. Не очаквайте Elden Ring или Witcher от тази игра. Да, и какво направи след като я пробвата си игра? Купи си Dark Souls. Да, купих си Dark Souls 1, защото не съм играл Dark Souls 1. Don't judge me. Не, всъщност, абсолютно judge me, че не съм играл Dark Souls 1. Приключи ли поне? Не съм, почти накрая съм, но много странна игра, брат, ме е много яка. Да, само ще кажа, че нещо, което не знаех за Dark Souls 1, обе знаех някакви неща, но нещо, което не знаех е, че нямаш fast travel между бонфайрите, докато не минеш почти цялата игра, в смисъл голяма част от играта. И е много голяма клизма понякога ти нещо. Миязаки, бинг Миязаки. Да, хубаво момче. Така е. Да видим сега каква ще му е филмовия футпринт. Брат, той трябваше да играе Радан в Elden Ring филма, правилно. Не е изключено все още. Трябва да играе, трябва да е нещо в някои от всичките неща. Може да е магарето на Радан. Ще го яздят. Яри. Много добре. Миличка. От последната седмица имаме още 2 релиса. Един е пресен от вчера, ония ден. Това е Vampire Crawlers, което е, бих казал, Slay the Spire тейка на Vampire Survivors. Не съм сигурен дали е баш същия гейм, нали е декбилдър, но да, roguelike с карти в света на Vampire Survivors. Буквално той е също като Vampire Survivors, просто си сменил перспективата на first person и цъкаш карти. Да, той е наистина в твоя домен повече, отколкото е в моя. Като гледам хората са кефят много, нали, шок. Мек пред Vampire Survivors къв хит беше тейч. Да. Сигурно са кефиш на декбилдъри на Vampire Survivors. Гаранция ще са кефиш на това. Да. Наистина, Vampire Survivors беше много голям бенгър. Аз не знам колко часа имам в нея, понеже не съм я цъкал в Steam. Vampire Survivors е играта, която цъках на iPad поради някаква причина, но като цяло с тези игри няма особено значение. Ако ще ги цъка и на Motorola 33. Ако можеш, брат, между. Ако можеш, те между не е много графика интенсив, само много гръмни процесорчето, ама да. Да. Но да, като цяло за Vampire Crawlers, от това, което виждам, наистина хората просто са кефят на... Ако са кефиш на Vampire Survivors, go for it. Има фри демо, като цяло и да няма фри демо, май 8 евро играта или нещо такова. Тъй, че според мен някак да сбъркаш. Дори 5 часа да играеш пак е върт. Ако са кефа на Леди Димитреско? Може и да има в някой момент. Те като цял Vampire Survivors имаха 100 DLC-та, даже нали имаха колап с Among Us. Те, че не се очува в един момент да се появи Леди Димитреско в Vampire Survivors. Трябва. Следващият релиз, който ще обсъдим, е още едно инди заглавие, което се казва Replaced. Реплачет. Да, реплейсчето. Аз тъкмо за него си мислех. Реплейсчето. Да, реплейст. Искаш аз да го поема? Винаги. Много добър въпрос. Да, Replaced е играта на моя живот. Няма да се правя, ама игра, която чакам от известно време да излезе между другото. Аз бях много ексайтнат. Първи път, като я видях преди 2-3-4, колкото беше година, като я ревилнаха. И тя делейнаха последен път, но вече излезе. И играх, има демо, което може да пробвате. Да видите дали ще ви хареса. Аз го пробвах. Много добре изглежда. В смисъл, визуално играта не е супер яко изглеждаща. Такъв
2D, 3D стил, в смисъл играта е 2D side-scroller, обаче бекграунда и света за тебе е 3D. И е пиксел арт, обаче е много интересно направен пиксел арт, наистина много красива. Особено осветлението е много хубаво направено. И е такъв cyberpunk сетинг. Иначе side-scroller с някакво... Комбата е малко стил Arkham, Batman Arkham серията. И доколко знам, също става репетитив по-нататъка, но мисля, че е така повече за вайба и повече за сторито, отколкото за конкретно за, нали, за комбата и така нататък. Изглежда доста фън, ревюта са доста хубави за момента и е surprisingly 20 евро. Аз очаквах да е повече. И е перфектна за Steam Deck, мога да кажа. И не само, разбира се, но според мен е много хубав кандидат за така, ако се играе някакво сайт-скролъринг за 20 евро. Много добре изглежда. Да, като цялото и ще кажа аз, че от ревюта, които бях гледал, е горе-долу сходна ситуация с Mouse PA for Hire. Доста визуали апилинг игра, доста интересно стори, но да, самия геймплей луп не е нещо, кой знае какво е и бързо му мръзва. Даже бях гледал някои ревюта бяха просто, вместо да си взимаш играта и да играеш, просто гледай плейтро в YouTube, че да гледаш сторито, защото това е Са нали сторито и самия вижуал, който се предоставя. Damn, той е савиш, брат. Да. Много савиш recommendation. Не да играеш, брат. Така просто другите как играят. Ще направя много странна аналогия. Не. Няма значение. Ти ще за Patreon епизода. Ти ще за Patreon епизода, да. Не, като цяло, аз лично не се сещам за други релизове. Не, напротив, излагах. Сетих се за един релиз. Windrose. Само да кажа, че Early Access, ама пак ще разбера са. Да, true. Като цяло Windrose, доколкото гледах, не мултиплеер only, но е пиратска игра. Survival, PvE. Да, е survival игра с PvE. В смисъл стил Valheim обзето. Да, къде цъкате с авери, цъкате с пирати. И доколкото гледах, it's quite good. Да, мяза доста фън. Аз тъй не можах да играя демото, което май сега вече го няма в Steam. Да, махнаха го. Господ гледа. Да, интересна игра, в смисъл survival crafter е, само че тематиката е уникална в така смисъл, че пиратска до сега май не е имало. Мяза точно на Valheim, на там Soul Mask, малко на Enshrouded, предполагам, но да. Има naval combat, има бейсбилдинг и така нататък. Комбата е малко, мисля, че те даже го описват като Souls Light. Че пак имаш стамина, пак имаш някакви парета, ма не е толкова забъркан, нали, не роваш като наркоман, нали, надясно. Като цяло изглежда готина и доколкото разбрах има доста контент, като за Early Access Title, някакви 50-60 часа и нагоре се чуват. То като цяло, не знам, аз мисля, че survival игрите са малко, нали, open-ended от тази гледна точка, че винаги можеш да ходиш да се крафтваш базата и да ги така нататък, но тук, доколко знам, за релиза не май нещо сорта на само 1/3 от играта е това, което в момента може да се играе в Early Access. Мъжко. Да. И да, аз честно казвам, очаквах да е чак толкова популярна. Да, и аз продължавам една седмица вече е на първо място в Steam чартовете, което е. Найс, доста готино. Да, obviously, кооп, също така, забравих да спомена. Не знам какъв е модела на коопа, в смисъл такъв, какво се шерва и какво не се шерва, дали е просто един world и си инвайтвате приятелите и така нататък, но да, има кооп. Като цяло Steam числата са доста окей, в смисъл 222k all-time peak, което е било преди 4 дена. Да, това е доста играта е релиснала преди почти 2 седмици. Тъй, че пак доста добър ретеншън. Да, много добре. Наистина, аз такива числа не са изобщо малки, особено за релакса стейдж. Браво. Да, като цяло Windrose, не знам дали преди това е била анонсната, имал някакъв трейлър, геймплей ревю, обаче аз за първи път чух за нея от Triple I инициатива, който се случи преди 10 дена, 12 дена, нещо такова. Да. Където реално той е просто шоукейс на инди игри, който самия шоукейс беше към 2 часа май. Да, там някъде. Нещо такова. Имаше доста интересни игри. Между другото, само преди да влезем в някои от примерите. Той е инди шоукейс.
И едната от игрите, които показаха, беше Castlevania, Да. която Какво искаш да кажеш? не знам кое студио прави, но На Castlevania, ли? да. Motion Twin на Dead Cells. Да, I guess смисъл, инди студио ама пак е с доста голям бакинг, с доста голямо IP. Да, IP-то е голямо със сигурност, ама студиото не е много голямо. Да. Аз наскоро разбрах, беше на 9 април, въпросния шоукейс. Аз наскоро разбрах, че това нещо го има, това е трета поредна година тази година. Аз го чувам за пръв път. Same. И поразгледах какви игри са шоукейсвали последните 1-2 години. И между другото, мега силни игри са шоукейсвали. Смисъл, говорим... Самото палки. Самото палки, наистина. Имаш, примерно, да знам, Enshrouded, имаш Slay the Spire 2, V-Rising, супер много Mouse PI for Hire също 2024 са шоукейсвали. В смисъл, като цяло, доста, особено от Indie Space, много така големи имена, което е доста яко. И аз, доколкото знам, това цялото нещо е хоствано и спонсорирано само от студия. Nice. И нали, някакси по не е The Game Awards, но е по-така направено само за игрите. Нали? Няма реклами, няма някакви такива работи, които също е доста готино. Да, няма хостове, няма нищо. Просто е геймплей, трейлър, геймплей ревю. От време на време някой от девелоперите или от студиото да каже някоя друга дума. И нали, там в началото, мисля, че беше към час самите трейлъри и ревюове. Да, и след това имаше нали, сегменти с... да, където обсъждат нали, с геймдевовете, с хора от студиото за самата игра и за процеса на девелопване. Да, доста е готино и наистина без реклами. Много яка инициатива. Ако не сте я гледали тази година, може да отидете. Има и в YouTube, има ги насякъде обзето. AAA Initiative. И може да се харесите нещо, защото наистина аз от тази година за първ път съвсем на рандъм ми излезе в YouTube и поне едно 10 игри съм се добавил в wishlist от само от и нещо. Беше доста фан. Да, аз бих казал да шаутаутнем някой от тях. Давай! Така, аз започвам с играта моби, която на мен най-ново ми направи впечатление. И това е Thick as Thieves. Вие играете с кръци и трябва да влезете в... поне това, което покаха те в началото, беше някакъв музей да откраднеш някакъв диамант. Обаче беше много... Имаше, нали, вайб на Thief играта и на Dishonored. Май, що правиш така? За ако отговорим ти нарочно, ли? Не. Що ли също делат абсолютно най-любимите ми игри и после тъй се правиш. Не е таргетнато към мене. Не е таргетнато към теб. Аз с теб ще играя с теб. Но да, изглеждаше доста интересно. Да, доста нали, изглеждаш. Не беше съднати там и в трейлера покаха, нали, мога да играеш по всякакъв начин, нали, не само да си стелт, мало, ами нали, може и да ходиш да се хамалиш, като в Dishonored. Енимитата, брат, имам чувство, че са същия като в Dishonored, буквално на тях ми мязат. Да, гардовете мязат супер много на гардовете от Dishonored 1. И нали пак имаш такива спелове, където мога да взимаш някакви неща от джобовете им, да се правиш на мишка, да влезеш в дупки. Не знам, като цяло наистина изглеждаш ми доста бенгър. Да, много добре. Но и мен ми изглежда много приятна. Онлайн кооп, Immersive Sim, хайстове. Наистина изглежда много яко играта. И obviously е инспарната от това не ти каза, от Dishonored и от Thief. И между другото излезе на 20 май. Бенгър. Тъй, че гръм в рая. След месец ще дадем апдейт за играта. Да. Аз мога да шаут-аут на Far Far West, което е нещо, което не можах пак да играя. Още едно демо, което не можах да изиграя. Но общо това е онлайн кооп FPS. Пак PvE изцяло, нали? Няма PvP. Да цъкате саверите. Много интересен. Да, малко е Borderlands, само че western стил и много гулфи. Вие сте общо едни рандъм скелета и яздите скелет коне и общо вършват някакви хорди. Има малко survival елемент. Имаш някакви power-upи, които са в смисъл много интересен арт стайл. Изглежда общо хорд шутър и има такъв spooky western вайб. Много интересно изглежда. И също излиза на 28 април, между другото, след няколко дена там, края на следващата седмица обзето. И е нещо, което аз със сигурност ще пробвам.
Изглежда доста фан. С шаутаут към предния епизод за кооп игри. Също имам 2 рекомендейшъна там от AAA Initiative. Едното е Lost Railway, което мисля, че е поредния тейк на Прилича малко на Little Company. Little Company, точно така, thank you. Little Company обаче 2D side scroller и беше доста фън. Да. И другия Friend Swap е Too Deep to Quit, което буквално мяза на Peak X Spelunky. Да, да. Но са изглеждат да са фън кооп игрички. Като цяло доста от AAA Initiative игрите, поне тая година, сега предните години сме го гледали, но доста от тях бяха кооп. Да. Имаше и синглплеер, обаче повечето на мен, като направих впечатление, бяха кооп. Да, доста кооп игрички. Аз даже следващата, която тя даже излязла технически, само че тя излязла в Early Access, анонснаха Playdate, нали, за full релиза, се казва Lost Castle 2, което пак е мултиплеер кооп. Има и local кооп, има и онлайн кооп. Roguelike, в който много такъв интересен арт стайл. Изглежда нещо, което би играл с, не знам, изглежда някакси кауч кооп игричка, въпреки че има и local кооп. Но общо е такъв пак сайд-скролър, roguelike с някакъв комбат, който е, нали, нищо чак толкова особено, но просто изглежда доста фън за такъв brain of game да играете с някоя верия. Casual. И е сравнително ефтинка към 15 евро, мисля, че нещо сорт. Иначе да, има и в синглплеер тайтъли, примерно Crop е нещо, което изглежда доста интересно. Доколкото разбрах, си просто някакъв човек, който се живее и в един момент почваш да получаваш сънуваш някакви кошмари, почваш, нали, той живее в някаква ферма, слаш ранчо и почваш да намираш навсякъде умрели мишки, умрели кропове. И става доста спулки, но да, изглежда доста интересно също. Друг синглплеер тайтъл е Valor Mortis, за който ти мога кажеш малко повече. Трябваше за нещността. Много добре, Дана. Valor Mortis бях играл демото преди няколко месеца, преди инициативата въпросната. Обзето е First Person Souls-like в ерата на Наполеон. Да, на Наполеон, където общо взето ти си войник, мисля, че френски войник в случая, и някакви зомбита, някакви работи. Накратко. Мао. Наистина леш-блеш. В смисъл, може да има демо още, но наистина, той някой да кажеш повече за играта, не знам кой е сторито, защото знам сетинга, но нямам идея кой е сторито. First Person Souls-like, играеш с някаква рапира, правиш парите, имаш пистолет. Като цяло беше фън. Изглеждаше доста promising. Нямам идея кога излиза. За жалост няма демо. Няма демо още, махнали се от демото и релиз дейт няма. Да. Но изглежда доста готина, атмосферата е много яка и да, той то. Nice. Да, като цяло погледнете AAA Initiative днес има доста... Има още много игри, за които не сме говорили. Да. Но със сигурност... особено с трак рекърда, който имат от 2024 и 2025 да показват доста стабилни игри, които са релиснали вече. Съм сигурен, че и те са поне 2-3 от тях ще са бенгърс. Брат, да, аз мисля, че даже повече, защото те са, мисля, че около 40 игри в списъка. И аз тук нямаме време да шаутаутнем всички, разбира се, но поне още 2-3, за които мога да говоря, със сигурност ще изглеждаха доста фан. И нали, някои от тях са DLC-та на съществуващи игри, някои от тях са просто големи апдейти и така нататък. Не всичко е, нали, чисто ново, но пак имаш супер много някакви неща. Shout out Indie Devs. Така, какво още имаме? Имаме няколко анонсмента, които се случиха през последната седмица. Пресен. Моля? Ще се женим, казах. Да знаят хората, бе. Да, супер. Първата гей подкаст двойка. Патреона ще гърме. Да. Продължаваме напред. Имаме вече официалния анонс. Аз не знам защо трябваше днес да го правят, като ти нещо се говори от 2 месеца. Ние говорим за него от 2 месеца. За Black Flag ремейка.
Но днес вече е official и може да се преордърнеш. Няма. Да, и аз няма да се преордърна. Като цяло, кога кажем, Assassin's Creed, може би наистина един от най-силните тайтали от този велик франчайз. Да. Ако си фен на оригиналната игра, 100% ще кефи. Ако не си, може би играе Windrose, ако се играе пиратска игра. Да, ако си фен на оригиналната игра, моя съвет е играй оригиналната Seek help. игра. Seek help. Защото, не знам, wild take, брат, ама даже не е толкова стара, изглеждаш добре. Да, трудно, аз между другото... 60 евро, то са ресинкт, извинявам се, не е ремастър. Аз наистина се знах, че ремейкнаха точно нея. Поне това е последния Assassin's Creed преди да сменят там на RPG стила им, нали? Не, то е четворката. Да, ама то четворката, ама след това, нали, следващата е... Unity, нямаме как се кажеш. Да, имаш и Unity, тук имаш някакъв... Не, чак седмата, okay, шеста или седмата, мисля, че беше вече Origins, whatever. Да, като цяло, примерно, ако трябваше аз да избирам, защото нали, аз съм много важен за Ubisoft, да. Ще кажа да ремейкнат, нали, цялата Ezio сага с две Brotherhood Revelations. Точно, да, но ти ме е много интересно, що не ремейкнаха просто Ezio трилогията и Турест. Да. Не знам. Ubisoft being Ubisoft. Наистина, даже не знам какво са анонснали днеска. Не съм погледнал, съжалявам. Не ме интересува особено много, че да погледна. Но нещо, което знам е, че мога да се преордърнеш и ако си вземеш Digital Deluxe Edition, ще получиш червен костюм. Ево. Топ. Ама Ирала е ли? Не, поне да беше Ирала. Да дойде от БСП Авера да че го даде. Тук сме политическо пристрастни. Не безпристрастни. Подяволите, Спенсър. Да, аз викам да можем да направим отделен епизод изцяло как тропаме Ubisoft, ако искаш. Не мисля, че е топ идея, аз мога да ги тропам много време тях. Нещо по-интересно. И само, извиняй, плъгвам го. Давай. При интерес създаваме нашия Patreon канал, където веднъж в месеца ще релисваме ексклузив Patreon хейт епизоди. Да, има много мерак там. Всеки месец почвам с Ubisoft, EA, специално за Blizzard, аз също ще съм съгласен. Даже може да вземем хостове, аз знам поне 3 човека, които искат да псуват Blizzard. Те ли бе, що бе? Нето аз не ги харесвам принципно, ама само да не кажете нещо нужда за лоучето и. Подяволите, Спенсър. Добре, аз се сещам и за още много компании, които могат да тропаме, тъй че със сигурност имаме поне за половин година епизоди. Супер. Мога да ги изкараме. Айде. Добре, нещо интересно, което също беше анонснато този месец, е новата Метро игра. Метро! Която е стратегически 2039. Защото не знам. Мисля, че тази не е по книгата. В смисъл няма еквивалентна книга на нея. И доколко разбрах пак, писателя пак ще работи по историята, но е технически новата Метро игра. Пуснаха един много тежко CGI трейлър, който приличаше на Метро игра. Тоест изглежда добре, но нищо ново, просто някакво метро, в което Авера го гонят някакви смарангясали котки там. И той бяга и съответно така нататък. Но, I guess fun. Аз имам много грайб, защото имаме, мисля, че са 3 до сега и 3 Метро игра. И не съм довършил нито една. Брат, и повече аз съм че съм към 4-5. Възможно да са 4-5. Знам, че само гледам всичките и всеки път съм, сега ще играя Метро и после играя 2 часа и съм няма да играя Метро. Пак изглежда много яко, с атмосферата е много яка и съм целият свят изглежда много готино, ама нещо ми липса някакси това нещо, но както и да е. Да. Релиз дейт тази година, между другото, Out of Nowhere, мисля, че края на годината казаха, не е конкретен и точен, но тази година. Но да, факт чекнахте, 5 игри са. Това ще е 5-та. Това ще е 6-та. Моля? Да. Аз съм играл само първата, която беше 2033. И единственото нещо, което спомням тази игра беше, че като излях от метрото, умрях от радиация и бях топ. Well. Но, да, като цяло fun times ahead.
Да, това, което са кефи на метро игрица. Със сигурност мисля, че не съм много запозната, но мисля, че от съществуващите игри повечето хора харесват всичките тъйч. Най-вероятно ще е More of the Same, което е доста добре. Да, аз бих дал шанс на някоя метро игра. Бих пробвал пак. Защото аз наистина мисля, че първата играх горе-долу като релиз на Xbox 360. Неле, пак както казвам тогава в Xbox 360 ерата им бях Assassin's Creed Kit. Тъй, че нямаш как да оценя метро. Меч? Добре, ами можем да продължим с... То всъщност то не е announcement, I guess, но имаше малко нови апдейти по 007, пак висим на косъм с новия James Bond от IO Interactive, който пуснаха нов геймплей и пуснаха саундтрака, който също доста пасва на James Bond вайба, според мен. Със сигурност. Като цяло, така не заприличва, ми смисъл вече по-голяма представа може да добиш на как ще изглежда самата игра, какъв ще е вайба, главният герой как се държи и така нататък. Честно казвам, изглежда доста готино. Да, аз малко се ексайтнах, няма лъжа. Не, бе, идея. Да, най-лъжото ексайтнах се за игра. Да. Но наистина има много потенциал тази игра. От геймплея, който пуснаха сега вчера, ония ден, реално много повече ми прилича вече на Uncharted и на Hitman в едно. В началото беше ясно, че това е нещо, с което се целят. Да. Като цяло зато и са получили играта, според мен, наистина, защото Hitman беше доста голям успех. Да, и нали сега са от геймплея, който показаха вчера, нали, че можеш да, освен нали, да си топ газар, да ходиш да гърмиш всички, нали, можеш просто да си влезеш в хотел. Мислите, че да стигнеш до таванската стая на хотела, да откраднеш парите и просто влезеш в хотела и казваш, аз съм тук да ви оправя кафе машината и примерно ако е някакъв младши страж, да пуска обаче, ако е някакъв закоравял към 10-тия етаж, може да се усъмни в тебе. И реално да мога да бейтваш и да лъжиш и не само да гърмиш. Или да се криеш, което е доста яко. Не знам как са го направили, но има потенциал тази механика. Да, не е готино, защото мен това ми липсваше в Hitman игрите, че бяха много стерилни от тази гледна точка, нали, ти си агент, 47 на колко беше там. И нали, пуската в някакъв сандбокс, в който нали, ти мога да правиш какви си неща, нали, пак имаш доста опции. Обаче, нали, някак си нямаш някакво персоналити конкретно или някакво много конкретно стори. Просто, нали, напред трябва да изсипиш тос, нали, имаш много варианти да го направиш, но оправи се. Тук имаш нали, някакво стори, играеш с конкретен герой, нали, имаш някакви интереси и така нататък. Тъй, че не викаш наистина Uncharted и Hitman е, мисля, че доста точен вайб чек за тази игра. Изглежда доста яко. So, Day One. Има big chance да се взема on release. A1 from Day One. Много добре. A1 from Day One. Shout out. Shout out, миграни. Реално имам точно горе-долу месец, докато излезе, тъй че със сигурно ще излезе още някой друг геймплей трейлър или още някакъв ревю, така че ще видим. Да, нека цяло. Аз съм не много excited, но в началото бях малко, баш като я анонснаха, бях добре, не изглежда зле, но нали, да видим какво ще покажат. Но за сега нещата, които са показали, съм доволен, изглежда доста фън. Не бих се сърил да се взема, дано всичко да е окей, перформанс, така нататък, но да. В смисъл, наистина, ако има някой не мога да направи от към точно Джеймс Бонд игра от тази гледна точка на шпионската гледна точка, то също история ще се справи доста добре тейч. Да. Като цяло зато съм и с високи надежди за играта, защото ако беше някой друго студио, ще бъда малко скептикал, но IO са да, right choice. Да. Какво друго има? Има моя нещо, за което бях забравил, ама нарочно бях забравил за него. И сега пак се припомних точно 2 часа преди да почнем да записваме между другото за това нещо и сега пак съм excited за него. Пак не трябва, защото е дявола. Ама Сарос, общо който излиза следващата седмица, следващия петък, на 30 април. И пуснаха нов лонч трейлър и изглежда скандал.
Не, че до всяко, което са показали, не изглеждаш хубаво, ама не знам, то Slunch Trailer много ми хареса. И малко съм тъжен, че е игра, която няма да пуснат за комп или може би никога, не знам, защото нали Sony се промениха политиката за пускане на PC игри. Гръм да ги ударя. И съм малко скорен да се взема на PlayStation, за който не знаете, е новата игра на Housemarque, на студиото, което правиха Returnal. И общо стила е като Returnal. Нали, същия геймплей, пак Bullet Hell и така нататък, много сприличат. Нали, малко по-просто следващата еволюция на формулата, която са правили сега. И обаче изглежда много, много добре. В смисъл визуално, аудио. Да, стайла е доста... Да, стайла е доста як. Изглежда къде има някакво стори в реалност. То не че Returnal нямаше, просто беше малко по-криптично. Сега изглежда доста солидно, честно казвам. Да. Наистина е... Може би е причина да стофнеш PlayStation-а. Да. Ще видим как ще е ресепшна къде. Като цяло наистина не виждам какво да се обърка в играта, защото Returnal беше много солидна игра. Да. Тук реално юниверса и enemy дизайна, бос дизайна изглежда по-готин от на Returnal. Не викаш, ще има нали, по-ясно изразено стори, защото нали, в Returnal сторито беше малко сайд фокуса. Нали, там беше геймплей лупа, беше най-важното и сторито беше малко тъй да има, поне според мен. Да. Но... Не, със сигурност беше доста по... Сарос изглежда просто Returnal на стероиди. Да. Не, много добре изглежда. Надявам се всичко да е окей и има много голям шанс да се подхлозна и да се я взема, защото аз много се изкефих на Returnal, като излезе. Играх там и всички ачивменти да взема. Мисля, че не ги взех накрая всичките, но почти голяма част. И много ми хареса, историята беше интересно. Нали, пак да викаш, че не беше толкова с фокуса. Някакси трябваше ти да искаш да разбереш за него до голяма степен. Особено имаше цял трети акт, който можеш изобщо да не видиш в играта, ако не се постараеш. Но да, ти изглежда много обещаващо и аз лично бих го пробвал. Наистина изглежда доста добре. Да, бих я захапал, честно казано. Не съм спалил PlayStation за игра конкретно, да взема нова игра в такъв смисъл от бая време. Повече случай е за някакъв couch co-op, нещо, което вече имам. Но бих дал шанс, аз като цяло и имам, не знам защо имам някаква странна слабост към финландски студия. Не знам защо така, но да. И да, още нещо, което всъщност излиза следващата седмица, на 28 април, е Diablo 4 Lord of Hatred. Точно така. Тук ще кажа кюне нещо. Да, следващата седмица наистина е пакет от всякъде. Много неща, много релисове, поне 3-4 големи неща. И той ще като цяло доста голям експанжен. Като гледам повечето хора са кефят за момента. Ембаргото мисля, че беше до днеска, тъй че вече има ревюта. Да, 2 нови класи, една нова зона, реворкнали са скил триовете как работят. И като цяло изглежда доста добре, честно казано. Малко са си бака Blizzard, ама честно казано изглежда фан. Изглежда фан. Със сигурност по-фан и по-готино от предното DLC. Да, имаш по-един Warlock, тъй че не знам нови неща за игране. Не знам като цяло изглежда готино, честно казано. Като цяло в Diablo 4 какви нови класи вкараха, които са нови за Diablo? Нови... Warlock преди нямаше. Не, Warlock нямаше, нали го вкараха в Diablo 2 сега там миналия месец ли кога беше и сега го портнаха общо взето тук. Не знам, технически вкараха той Spiritborn в първото DLC, ама то мисля, че е нещо като Witch Doctor, което го имаш в Diablo 3. Gold. Имаш Rogue, което е, I guess, аз играх Rogue като я цъкахте, но мяза малко на Assassin от Diablo 2, ама не баш. Имаш Necromancer, което нали, не е баш много. Взето Warlock-а, майка цял. Паладина е Returning, ама да. Да. Някой ден мога да си взема Diablo 4 с експанжените за 10 евро и тогава мога да ги цъкам, но... Да, съгласен съм. Аз бих се бейтнал за някакъв couch co-op, може би. Понеже вече имам на PlayStation, понеже се бях купил, като излезе. И
Да, делото е 40 евро, което не е малко. Хефти е. Хефти е, да, наистина е хефти, ме преди, че да, Base Game е по принцип 60, имаш още едно DLC преди той. Мисля, че целият пакет е, ако си го купиш, е 80 евро, смисъл като бъндъл. Смисъл не е много ефтино, но да, изглежда поне сравнително качествено. Честно казвам, доста по-добре от предното. Интересното е, значи, че бъндъла в Steam е 70 евро. Пък всеки айтъм по-отделно е 50-40-40. Да, значи 70 даже. Еми да, смисъл. Другото интересно, че първият експанжен е mostly негатив. Да, първият експанжен нещо не се хареса, честно казано. Той изглежда мега рандъм, човек, не знам. Да. Много out of place изглежда. Той изглежда много повече Diablo, смисъл. Най-малкото имаш по-един. Чекай, имаш по-един instant win принципно. Принципно да, палата е голтед. Палата е да голд. Фърнам чукчета и е много хубаво. Healing, mealing. Да. Но да, една друга новинка, малко като гръм от ясно небе, такова нещо аз не съм виждал да се случва последните няколко години, но имаме първият price reduction на subscription. Да, от Xbox. Първия мув на новото CEO беше да редюсне цената на Game Pass. Сега, не съм сигурен дали е само за Ultimate или и по-ниските тирове са намалени, но реално намалят цената на Game Pass Ultimate, мисля, че с $5 на месец, нещо такова, което е супер, но съответно има някакъв дробек, което за някои хора е дробек, за мен лично не, но вече Call of Duty няма да е Day One на Game Pass, ами чак след една година. Брат, между другото е малко и голям хит е за $5, честно казвам. Ако играеш Call of Duty. Ако играеш Call of Duty, ама ако играеш Call of Duty, скупи Call of Duty. Не, аз ще кажеш, ако играеш Call of Duty, значи имаш проблеми, с които бих съм бил съгласен, като човек, който е играл Call of Duty. Но да, като цяло, според мен е good decision, не знам. Да, смисъл, пак са много, смисъл, то не беше $35, нещо сорт, сега ще са просто 30, пак са много и технически не печелиш. Смисъл, да, нещо е, смисъл по-добре, отколкото да не го направят. От $30 дропва на $23, $7. Добре. Това е за Ultimate. Реално и PC Game Pass дропва от $16.50 на $14. Да, не знам. Да, по-добре пак кам, нали са хубав мув, но нали, obviously не го правят от the kindness of their hearts, нали, в смисъл имат нали, на загуба са от към player base и от към какво ли не Xbox, тъй че нормално някъде да трябва да поемат някаква част от костовете, за да се върнат player base, но пак добре ще го правят, не знам. Да. Allegedly, другата причина се направи, че откакто Call of Duty е Day One в Game Pass са изгубили към 200 милиона от сейлове, което също мога да обясня, нали, защо ще го направят, обаче като цяло, ако искаха да махнат Call of Duty от Game Pass, че да накарат хората да си купуват Call of Duty да си върнат парите, по-скоро бих очаквал да не намалят цената на Game Pass, ами просто да махнат Call of Duty от Game Pass. Не знам, брат. Да, като цяло, радвам се, че намалят цената на subscription сервис. Да, аз се радвам, че намалят цената на каквото и да е. In this day and age, между другото. Аз не съм чул цената на каквото и да е. Да, аз знам. Цената на Xbox, колко 4 млека, между другото. Ето си го измислиха, ама да. Като цяло, найсе, аз не знам. Да, по едно време, аз като имах активен Game Pass, мисля, че беше нещо сорта на 9,90 евро. PC Game Pass, като го ползвах, беше толкова. Имаш и, сега не знам дали са ги оправили, имаше големи схеми с Ultimate, където можеш да се пускаш базовия Game Pass с някакви ключове, в смисъл такива за месец или за 3 месеца да си купуваш ключове за Game Pass и да ги стакваш там, стакваха се до към 3 години, 2 години, нещо сорт. И после имаш схема да активираш или free trial за Ultimate, или да си купиш един месец Ultimate и буквално ти конвертираш всичките стакнати хикс месеци, години нормален Game Pass в Ultimate. И той беше супер дълго време, смисъл години, 100% са знаели, че съществуват и нещо. И беше схема, защото примерно по едно време беше нещо сорта на 100 евро, имаш 3 години Game Pass Ultimate, което смисъл беше на схема като цяло, като имаш всичко Day One. Да, сега 100 евро ти е един Call of Duty релиз с
Season Pass, примерно. Да, между другото, да, там по-газарските едишъни, там някъде, да. Yep. Не знам, брат, така, за мен е Call of Duty, малко off-topic, разбира се, но Call of Duty може да се направят много голяма услуга, ако просто спрат да релизват и Не, аз наистина съм спрял да следя Call of Duty от много отдавна. Последната Call of Duty игра, която съм играл, мисля, че е Black Ops 3. Имаш някакви зомбита в нея. True, да, тук цялото и беше selling point на Black Ops, според мен. Да. Но, да, наистина просто изкарат прекалено много игри. И в един момент, аз не знам дали продължават в момента да съпортват и мултиплеера, който е Deathmatch-а, и синглплеер да правят, и Warzone да съпортват, и също като релисват нова игра всяка година, според мен. Не, те ги правят, те нали имат там няколко студия. Sledgehammer, Infinity Ward и още едно-две студия имаха и те се ротейтват. Един релиз го правят едно или две студия и после другите две го правят следващия. И винаги мисля, че един релиз има кампейн, нали винаги имаш мултиплеер опция, обясна, но един релиз има кампейн, пък другата година релиз има зомби спрямо нещо сорт. И ги въртят по този начин. Принципно преди ги въртяха Modern Warfare и другата година е Black Ops. И едното идва с зомбите, другото идва с кампейн. Ама са бяха обатачили тук последните години нещо и нормално, нали? И като цяло последните няколко Call of Duty май не са чак толкова спремамливи. Аз последно много закачен на Call of Duty бях 2019, като излезе Modern Warfare ремейка за 2019, който беше брутално Call of Duty. Кампейна беше топ, мултиплеера беше топ, Warzone излезе тогава и беше топ. И тогава беше и може би факта, че беше и корона, и Call of Duty гръбна супер много. Ама оттам нататък не знам защо просто не го направиха екстеншени върху Call of Duty и да слагат неща върху него. Следващата година просто пак пуснаха ново, което беше доста по-гадно от предното и честно казвам оттам нататък после пуснаха и втори Warzone 2 и имаше два Warzone по едно време и въобще, смисъл сами се го направиха като цяло, ама да. Така е. Но да, като цяло Call of Duty, брат, смисъл, да. Нямам кой да кажа наистина по въпроса. Next! Така, друг релиз, който май следващата седмица е Invincible Versus. Тук си, it's all you, baby. It's all me, baby. Invincible Versus е файтинг игра, която даже не съм сигурен, мисля, че е 3v3, както ще бъде, Marvel ще бъде 4v4, да. 3v3, като Marvel vs. Capcom, примерно, и Dragon Ball Fighters. Initial ревютата, които гледах, са доста mixed. Много от хората казват, че игра направена с фокус към casual fighting game audience, което е добре за sales, I guess, но реално нещо, което поддържа един fighting game жив в дългосрочен план е competitive scene. И наистина това, което гледах е доста simple игра. Нямаш някакви яки комбота или яки механики, които са по... да трябва повече скил и да грайндиш и да ревордва колко си добър на играта, просто е 1-2-3 копчета комбо и то се стрингват автоматично след това. Примерно това нещо го имаше в Street Fighter, последния, с Modern контролите и Classic контролите, но там пак имаше дробек. Примерно ако играеш с Modern контролите, които са два инпута за Fireball, примерно, вместо да правиш quarter circle и input, или там да стрингваш с квадрат, триъгълник, как да ти прави 6 хита комбо. Направо мълбата, зверски вече. Да, знам. Но да, идеята ми е, че в Street Fighter 6 имаше два контрол скима. Имаш, модерна, който беше с лесните инпути, и класика, който е от едно време от аркейд геймовете. И може да играеш с двете, но ако играеш с модерния, който е Simplified, правиш по-малко демидж. Damn. Да, реално... но реално даже има, мисля, че един от победителите на EVO, мисля, че спечели с модерн контроли, който пак е
Имаш опцията, премахваш Barrier to Entry, което го има много файтинг геймове. При нас, като се бях вкарал в Guilty Gear. Сигурно аз имам 30 часа в Guilty Gear, от които 25 часа само упражнявах бейс механики и бейс комбота и после 5 часа бях в ладър и ме изкъртиха и повече не съм играл тогава. Да. Както нали Tekken. Tekken е още по-забатачно за мен, защото не съм играл Tekken като малък. Но да, смисъл, ще видим като релизни от бетата, просто са доста медиокър ревютата. Ще има Story Mode, which is nice. Не знам какъв е прайс поинта, според мен от това, което съм виждал, ако е 60 не се заслужава, 50 също съм on the fence. Но... Ако е 4 евро, примерно. Да, примерно 30 евро биха взел. Добре, въпсел малко от 4, ама да, важно. Да. Найс. Не знам, аз съм много скаран с файтинг геймовете, в смисъл като малък са кефех, нали, да цъкаш на аркейдовете. Ама там е нали, много фетчт от компетитив, каквото идея. Нали? И явно ти си много по-запознат от мен, ама да, като цяло, I guess, longevity идва от компетитив сцената, защото casualите, колко ще играеш, аз като сещам дори Mortal Kombat, които са нали, доста по-маса пил тук поне, имам чувство. Пак е цъкам примерно 2 седмици нещо сорт и ти писва и толкова. Тая последния Mortal Kombat, който излезе, аз наистина вече им забравих номерациите. Даже не знам дали не беше просто Mortal Kombat. Fuck it. Да, нямам спомен. Колко играхме? 2 седмици май. Там някъде, да. Аз даже не знам дали минах кампейна. Сторито съвсем малко онлайн е толкова. Да, смисъл. Наистина тези игри са направени повече за комюнитито. Да, наистина. Важно е да можеш да интродюсваш нови играчи в него, но ако направиш цялата игра да е само за около това базирана. Да, мога ще продаде в началото добре, но след това ще замре много бързо. Да. Но шаут-аут също за Fighting Game феновете. Другата седмица Evo Japan, така че може да има тежки бенгари. Много сме семпай. Още едно нещо следващата седмица, защото явно следващата седмица е The Place to Be. Е новия Heroes излиза в Early Access. Heroes Olden Era. Мисля, че се казваше? Да, Heroes Olden Era се казваше. Общо е новия Heroes. Аз съм може би малко носталгия бейт тук заради Heroes 3, Might and Magic, който мисля, че не знам ли единствения, който съм играл. Със сигурност е точно, съм играл най-много и най-много съм се кефил като малък. И като цяло са кефа, има демо в Steam в момента. Излиза в Early Access, не знам колко пари ще струва. Може би го виждам към 30 евро, честно казано. И за сега това, което мога да кажа от демото е, че изглежда фън, малко по-картуни арт стайл има, но имаше доста хора, които са оплакаха в плевния бета тест за арт стайла и мисля, че сега са го поуправили малко, което е добре, явно слушат кой им говорят хората. И често казано изглежда добре, няма много алтернативи на Heroes, им чувството, тъй че сещам се за Tempest Rising и за Songs of Conquest, по-скоро всъщност, които са малко, доста по-новни игри, но нали, почти такива, но мисля, че не е имал Heroes Entry от доста време, тъй че аз бил го и пробвал, има онлайн кооп, има локал кооп и тъна. Аз мисля, че наистина последно съм играл Heroes 3 преди, не знам, 15 години сигурно. Тогава не съм играл RTS. Yep. Горе-долу по едно време се чудех много дали се вкарам в Civ. Но мисля, че съм щастлив, че се отказах. Аз с Grand Strategy и такива съм малко скаран. Там много комплекс става. Да. Особено като съм гледал там в Civ колко време ти е един кампейн. Онлайн кампейн съм. Hell nah. Да. Civ е много забъркана игра. Аз винаги имал съм интерес към нея от време на време, но много unapproachable ме изглеждала точно заради този комплексите. Много време отнема. И като цяло много механики, нали, в Heroes е доста по-семпо, нали. Правиш си армията, отиваш и спукваш някой и готово. И приклю. Да, също се издох последния RTS, който играх беше StarCraft 2. Мора. Да, там изцъках кампейна, влязах 2-3 пъти онлайн, размазаха ма зверски, казах, че моята RTS Competitive Arena приключи. Но да, като цяло има наистина много стабилни релизи в
идната седмица, както и през изминалите 2-3 седмици. Но a lot of things on the radar. Интересно ми е другата седмица какво ще кажем, че сме си купили. Да. Няма се очудя, ако полофнеш с брат взех си Сарос, Deluxe Edition, че да играе 2 дена по-рано. Верно, че имаш Deluxe Edition. Има шанс. Но да, я като го казахме така, и аз поделих, имаш ли нещо в твоята Steam количка в момента? Аз винаги имам нещо в количката, ама те се ротейтват някаква работа в количката винаги. Бях на път да направя някои импулсивни покупки, после бях няма да направя импулсивни покупки, сега само седя ги гледам, без да съм ги направил, но имам в момента 3 неща в количката. Първото нещо е Shadow of Mordor. И аз го гледах, брат. Аз имам Shadow of War, бях се купил и те спонтанно и бях, брат, Shadow of Mordor за 4 евро готи. Как да не се я взема? И то между другото не е как да не се я вземеш, човек. Мисля, че има бъндъл с двете за 7 евро, в смисъл с всичките неща. То е крейза. Пак даже не са толкова стари, от 2017-18 са играти, смисъл. Да, ако някой не ги е играл, за 7 евро е топ entry point. Наистина, много заслужава. Следващото нещо е RVD, защото е намалена на цели 5,84 евро. И мисля, че се посъбираме хора да я играем. Като мисля, за 5 евро е топ за цената на един тюнер, заслужава. И последното нещо е Avantgarde. Това е една играчка, която бях гледал много на рандъм, не мога да се сетя къде преди години. 2-3 часа е, намалена е на 2 евро от 20 и общо взето е такъв, като жанр, не знам как да го таковам, нещо като спектакъл файтър е, просто е дуели с рицари и така нататък. И е много комбат фокус така игра. Смисъл, трябва да периваш, да доджваш така нататък. С малко зести атмосфера. Но за 2 евро е много топ игра. Да, като цяло при тебе са тежките баргани. Да, са на тежките баргани. Като цяло мога да ме замислиш с RVD Raid, с Shadow бъндъла. Добре, ще бъдеш замерен. При тебе при коса случва. То проблема е, че сега котне в количките следващия седмица ще стане 2 пъти по-зле със сигурност, ама да, давай. При мен реално има само 2 неща. Едното го казах, че Mouse PI for Hire и другото е тази интересна игра Soul Sesto, която даже аз не мога да опиша какво става в тази игра. Значи, това е роглайк, който ти си просто някакъв човек. Или рицар, или там каквито герой отключваш последствие. И влезеш в някакъв дънжън и самия геймплей луп е, че ти избираш на кой ред да пробваш да влезеш в стаята. Примерно имаш, той е грид 4x4 и ти избираш реда и после на рандъм се пада една от 4 стаи там, където има различни енемита или честове и така нататък. И май това е целият геймплей луп. Обаче арт стайла е unique as fuck. Е това нещо, което ме грабна. Всичко е hand animated, много dark, грими анимация, наистина е доста як стила. И има спечелиха с това, тъй че най-вероятно ще им дам 9 евро за труда на аниматорите и на Авера, който измислил стайла. Да, стила изглежда доста як, честно казано. И модифайера на героите е ти му вадиш зъбите и му слагаш нови зъби. Да, ти също гледах. Не знам. Играта е не знам, RNG Minimizer стил, брат. Тото е прогрешен в играта, аз колкото разбрах е да минимизираш RNG просто. FIFA Dream out of 10 рейтинг бих дал аз. Да, Марс става наистина е много, много интересен. Напомня ми на такива 80-ташки. Нямаше ли една така анимация на Властелина? Мега стара. Не знам, брат, не мога да сетя, и на Хобит. Наистина е много интересна. Те с французи пак са на крек. Да, има анимация на Властелина от 78-ма. Горе-долу същия арт става. Топ. Не знам, като гледам клипчето на лонч трейлера на играта и мисля да глежда Vampire Hunter D по някаква причина, не мога да ти кажа що. Да, защото е
Dark and Grimy. Да. И после ми се доиграва Bloodborne и всичко се тръгва наобратно. Няма смисъл. Аз ще кажа, че като гледам тази игра ми се доиграва това. Darkest Dungeon. Да, има и такъв вайб между другото, да. Но да, това е, моята количка е по-simple, обаче, тъй като слушах след тебе може да стана с 5 айтема в количката. Аз станах с 4 сега пък. Бай. Така ли е? Аз обичам да закръглям сумици в количката, брат. Те да са... До 100. Не, в момента са 20. Даже са 21. Ето, 20 остеги на 20 или сега на PlayStation служи още 80 за Soros Deluxe Edition и си готов. И съм на 100, нали? Че са работа. Да. Ужас, абсолютен. Да, 4 игри за 20 евро. Как мога? Той е топ валю, брат, ама аз няма да мога да ги изиграя тези 4 игри. То е проблема. Един-два болнични. Един-два няма да ми стигнат, брат. Ще трябва нещо да се чупят някой кокаля. Мога да го осигурим. Така е. Ако някой има нужда, колегата да се свържи с него. Разбира се. И с това закриваме нашето почетно второ издание на Patch Notes. Ако имате въпроси или рекомендации, какво говоря, бе, брат? Рекомендации. Този епизод съвсем сме изплискали легия. Да, това е заради паузата, брат. Виж, човекът като се упражнява и забравя. Мамка му. С това закриваме нашето второ издание на Patch Notes. Продължавайте да играете игри и ще се чуем следващата седмица. Лека вечер!